Моето първо излизане на сцена беше в четвърти клас. Учителката ни задължи да излезем с бели панделки, но аз нямах такива и трябваше специално да ушием за случая. В деня на концерта се наложи да отида сама до работата на майка ми, за да ги взема. И за първи път отивах някъде сама в града. Майка ми обясни как да стигна. Трябваше да сменя два автобуса. Аз изпълних всичко, но се оказа, че съм ги взела в обратната посока. И въобще не забелязах, че има някаква грешка или объркване, защото панелните блокове бяха същите. Квартала приличаше много на мястото, където работеше майка ми. Дълго време се лутах, докато разбера, че съм объркала посоката. И в крайна сметка, след цялото лутане, един човек ми обясни как да стигна до моя квартал и аз се върнах и накрая се качих на сцената без бели панделки. Харесва на Люлин е хубаво да живееш. Хладно, хубаво, чист въздух, всичко. Всичко е хубаво. Дървета имаме, сенка ни правят. Първата ми асоциация с София е живот. А асоциация за живот пък ми е движение. Тук има движение. Вие виждате, че малките деца вървят по улицата и те в един виртуален свят живеят. Аз бях свидетел, бабата с детето пресича граф Игнатиев и бабата казва, чакай моето дете да мине трамвая. А то казва, не бе бабо, аз вика ще мина пред трамвая и той да мине през мен. И аз ще бъда като Батман, силен послен, ще възкръсна. Ето, те живеят в един виртуален свят. Любимата ми сграда е мола в София. Вече там ми е нещо като основна точка за срещи.
не обръщат много внимание на хората. Буграете, гонате, чувате, правате, като за парцал, просто все едно не фигуриваш на хората. Хубаво е, докато съм била млада, но сега съм стара, вече не ми е хубаво. Като не искаш нещо да си вземеш, не можеш. Осъчи го, гледаш, остане го, не можеш да стоиш. Работех в чистотата, работех в гробищата, съм работила, краматерорка съм била. Много ми беше хубава работата, ама ето, разболях се сега и вече не мога. Много съм рада, 30 години имам, трудно стат само в гробищата. От картони съм си направила една барака да живея. По-на център, така, по-между народ обичам да съм с хората, да срещам така. Един от най-скъпите ми спомени, свързани с София, е споменът за големия син митинг от началото на промените на 7 юни 90-та година. Помня щастливото множество хора, препълнили цялото Цариградско шосе. Усещането за промяна, за надежда. Толкова бях щастлива в оная юнска вечер, че тогава съм искала наистина децата ни да живеят тук. Но тогава, да, тогава просто хората бяха някакси много по-будни, по-адекватни на нещата, които се случваха. Защото преди в началото, когато се случише нещо, всички излизаха навънка, имаше митинги, имаше някакъв обществен живот, което в някаква степен спомагаше и естествено за по-активни, по-адекватни контакти между хората. Сега, общо взето, хората седат по кръчмите и си говорят глупости. Още не ги интересува какво се случва около тях. При първа възможност просто се махам от тук. Нищо не може да ме накара да остана. За мен това не е държавата, която... Аз искам да си възпитавам децата. Те започва войната 41-а година, но България още не се усеща. Нали? Идват германците, почват да се разпореждат, нали? Да се опитат да гонят евреите. Все пак България успя да устои. Не позволихме евреите да бъдат изпратени по лагери. По града паднаха много бомби. Забравял съм около 3000 бомби. И много сгради имаше разрушени, самолетите просто започват да идват, вият сирените първо, на всеки му се свива сърцето и чакаш да, дали няма да падне бомбата тук. Знаете ли какво беше София? Беше разорана целина. Аз имам така близки роднини, които така останаха под развилените тук на Богомил. И чуваш сирените. Това е нещо страхотно, от което настръхваш. И почват викове. Излизаш на улицата. Хората върват. Нямаше посока на движение. Ние се блъскахме един в друг. Пищат децата. Цялото небе сияе. Обезумявах, оглушавах и некоординирани действия. По време на войната с къщата на Станчови се е давали под наем, докато са били на дипломатическа служба на оборище. Наемателя бил някакъв принц немски. И домоуправителя на къщата бил възмутен от това, че наймателя си бил поканил тая дебела свиня Гьоринг на гости. Стигал в повията на Айка, пробвате в най-пасти, много да набират
Градината беше место за срещи, за разговори, за приятелски такива срещи, с добри намерения, с благопожелания и за галене с любимия човек. Защо не? Дай хубавия спомен. Първата целувка. Тя беше по носа. Или носа ми беше ли голям, или той се стесняваше, или аз се притеснявах. В 51-а година, в моя случай, аз бях си малко хулиганч. Штуров, луд. Мен ме арестуваха тук, че убих с една пушка петела на румънския посланник. Случайно. Защото ме кокоригаше. И даже ми спряха документи, че 65-та година, това ме е так да пътувам за Куба. Дойде квартални, самата истина, това е описано в моето досие, аз не лъжа. Женския пазар ми е любим. Това е пазара според мен в София. Шумно, блъсканица, всичко можеш да намериш. Всякакви неща, всичко. I visit the women's market, which I was very glad to know that in at least my guide told me that not a long time ago people used to sell women there. I don't know if it is true, but the idea sounds great. Седмицата с жена ми ходиме 3 до 4 пъти на изглед на риба. Значи обикаляме си всички софийски гьолове. Без риба не сме се връщали поне по килограм-два и си изкарваме много добре през това време. Ами не знам, тук нещо има на пазара. Джипчи ли, какво има, не знам. През 2 минути справки ми прави. И аз викам, аз стига, не ви ли умръзна вече? Един и същ полицай, 10 пъти да ми прави справка. Он е вика, бе, я не му дръж друг колегата му. Я не му дръж такъв тон, вика, ще смачкам, вика, бе. Викам, аз хлебарка ли съм, че има мачка? Не се съобразял с никога, нали? Просто това го няма похолано. Не, нещо слава култура имат нашите полицаи, това мога да кажа. Много слава култура. Аз съм си циганин. Но си казвам, че наши полицаи понякога се държат от циганин по-зле. Петнайсет години съм тук. Мислих, че на трамвайните линии ток има. Скачвай. Това, което ме прави щастлив в София, са приятелите. Средата, която друга да я няма. Всяко поколение в София има Бермудски триъгълник, центъра на събитията. Бермудският триъгълник, защото влизаш с една компания и влизаш с друга, ако въобще успееш да излезеш. Винаги на една крачка от революцията или нирваната. Сутрин децата стават по телевизия Европа, дават чист, жена става, съблича се чисто гола и децата гледат. Това не е ли срамно? Срамно подзор. Това го никъде не е му свето си мислим. Внучето вика, дедо, защо се съблича та речка? Не е ли е срам? Викам, дедо, за пари.
There's no casino in Turkey, so when I came here, I lost myself in the casinos, and I started playing with a little amount of money, and then when I started winning, I became more ambitious and I lost control of myself, and for hours and hours I've been playing in the casino, and in the morning I can't wake up, so this is a bit problematic issue for me. I become addicted in 2 days. The streets in Sofia, I don't know, I like them. I like streets in Sofia. You really have to go and discover things. They're not laid out on a plate for you. В Софии столько приятных, может быть, старых, заброшенных, разрушенных, неотремонтированных домиков, которые греют тебя, проходя мимо, вызывают улыбку и приятное настроение. Моята улица, на която живеем, ме прави щастлив. Добавя някакво усещане на дом, на пълнота, което нямам на друго място. А колко е стара София? Не знам колко е стара София. София е 130 години. Май няма 150 години наш. Не, има 150. Има 150. 1878, когато се освобождаем, още няма София. 1878, каква София бе, брате? 800 години ли има или прекалява? 1300 години. София е един от най-старите европейски градове. Тя е комай по-стара и от Рим. На около 8000 години. Любимото място ми е навсякъде. София си е най-добре. Града изчезва просто, е така, разрушава стари къщи на място, на които се правят паркинги. Те дори не се разчистват, за да се построи нещо, просто се правят паркинги. Гражданите в кавички на града са твърдо отчуждени един от друг. Голямото събитие, което предстои на този град, е солидарност между хората, за да станат наистина общност. Дядо ми много обичал да ходи на Витоша всяка събота и неделя. Гол до кръста, горе до Черни връх. И един ден някакъв приятел на дядо ми се обадил на баща ми, че дядо ми не се прибирал от една седмица, не го е виждал. Търсили го насякъде из София, не го намират и го обявяват за изчезнал. Това се случва някъде ноември и 3 месеца по-късно млада двойка, момче и момиче, го намират. Видяли тяло, дядо ми се оказва. Но по-интересното е, че имал нещо под главата, т.е. бил си е легнал. Не е загинал, просто е заспал там. Останал си в планината.
някакси като слезеш от лифта на Голи връх и тръгнеш, все едно си оставяш софийската шушулка някъде закачена там на лифта и ставаш друг човек. Плюс това Витоша ми присъства, независимо дали съм успял да се кача уикенда, се вижда от моята стая и от спалнята Черни връх, така че си казваме добро утро всяка сутрин. Аз обичам нощните писти на Витоша, откъдето се вижда София светна мъничка, цялата в лампички и такива трептящи неврони. Любовта на живота ми се срещнахме в парка на езерото с лилиите. Една септемврийска нощ, аз разхождах там с приятелки и имаше ни момчета, които свиреха на инструменти, тъпан, гайда, кавал и пееха. И той беше един от тях. И просто то си беше любов от пръв поглед. Така се случи вечерта, че накрая останахме сами. И в парка нямаше никой. Една пълна тишина. Покани ме на танц. Танцувахме през нощта, без никаква музика. И то някак си знаеш, че това е. Пътувала съм много, но в крайна сметка осъзнах, че най-щастлива се чувствам при семейството си, при най-близките хора, при приятелите ми. Те всичките са тук. София има един неповторим колорит, който е вътре в хората. Това, което винаги много ме вдъхновявало в София, е това, че никога не знам къде точно ще ми свърши вечерта. Просто София е град на приключенията за мен. Това е София. Малка и така, наша си.